Той беше лична охрана на петима български министър-председатели. Беше началник на авангарда на Националната служба охрана по време на нападението срещу Ахмед Доган. Росенец и поведението на НСО при акостирането на брега на Христо Иванов беше причина да подаде оставка на времето като началник на службата. В историите на Мария Йотова ви срещаме с един бивш бодигард на държавна заплата. Красимир Станчев. Казвам се Красимир Станчев, бригаден генерал, бивш началник на Националната служба за охрана. Колко години прекарахте в НСО? Ами 27. Кои хора сте охранявал? Александър Йорданов, Жан Виденов, Стефан Софиянски, Иван Костов, Симеон Сакскобургоцки и Сергей Станишев. Всички премиери? Да. Защо бяхте вие човека, който отговаряше за тях? А това не мога да кажа. Някой го е преценил. А за Жан Виденов какво помните? Били са турбулентни години тогава? Бяха, да. 96-та и 7-та година, когато започнаха предшестващи януарските събития, протести на граждани, минаваха през Позитано. Нямам никакъв спомен как сме го опазили този човек. Той имаше ли към вас някакви специфични изисквания или нещо? Или охраняваните лица не могат да имат изисквания? По закон не би трябвало да имат, но ги имат често, но той нямаше към нас. Кой имаше? Ами виждате, че някой си кара сам автомобила. Това малко ли е? В крайна сметка на един министър-председател му се дава автомобил, екип за охрана. За Бойко Борисов говорите, той си караше сам автомобила. И да речем, че за него говоря. В крайна сметка да повериш собствения си живот в собствените си ръце, разбирам. Най-много доверие човек има на себе си, но в крайна сметка на тази длъжност се полага по закон да има охрана. И... От Софиянски какво помните? Той беше малко време премиер. Той беше 3 месеца министър-председател. Помня, че първия ден ми каза, че щял да стои до 7 часа и после да дойде съпругата му да го вземе, така че ние можем да си тръгваме. Това се случи някъде към 4.30. Аз му казах, че ние сме на 24 часа. Ма как така? Аз сега ще отида някъде, примерно, ще вляза в някой апартамент и вие ще стоите през вратата отвънка. И казвам, да, така се случва, не ми е за първи път. Малко му беше непонятна тази система. Нали? Така се опита човека да ме освободи от ангажимент към себе си. Костов, колко време му бяхте бодигард? 4 години, пълни му мандат. Тогава беше ситуацията с таксиметровите шофьори, които правиха протести. Имаше един момент, в който той излезе да разговаря с тях. Породилото се напрежение предизвика реакция от страна на господин Костов. Той излезе отвън. Опитваше се нещо да им говори. Аз бях точно пред него, както по-висок. Трябваше да компенсирам стъпалата пред Народното събрание. Хвърчаха бутилки във въздуха. Кой каквото имаше, хвърляше във въздуха. Не беше много интелигентен протест, съжаление, но нормална реакция на хората в такъв случай. Това ли е била най-опасната ви ситуация с него? Ами доколкото си спомням, да. Сакскобургготски е следващия премиер, който сте охранява. От него какво помните? Имате ли с него опасна ситуация? Тя не беше опасна, но при едно пътуване за щатите кацнахме в Виена. Всъщност още на летището в София ми поискаха, тъй като пътувахме с редовен полет, ми поискаха пистолета, за да го сложа в един плик. Нали, това са охранителните мерки. Аз извадих пълнителя, поставих ги в единствения плик, който ми беше поднесен. 15 минути преди да излети самолета, влетя една жена и ме измъкна. И търсеше мен. Попитах защо. Каза, че оръжието ми е наопаковано както трябва. И аз си видях оръжието да стои на една маса. Нямаше никой до нея. Тия 15 минути станаха 12, 10 и така нататък. Аз обадих на моя началник и го запознах с ситуацията и му казах, че в случай, че трябва да избирам между оръжието и министър-председателя, аз бих избрал министър-председателя, защото да останат тук да пазят това оръжие, той да излети, мен да ме няма, на всичкото отгоре паспорта му е в мен. Тоест трябваше да избирате дали да си пазите оръжието или да пазите охраняваното лице. Е, той май е бил лесен този избор. И беше лесен, да. Аз избрах министър-председателя. Тоест, ако се беше случило нещо в Съединените щати, щяхте да разчитате какво на ръкопашен бой? Ами, вероятно, да. Между другото, в Австрия, сега се сещам, че имахме доста случаи, точно след моя случай,
един друг колега, пак оръжието му по този начин беше, трябваше да се чекира. Кацна в София и ми се обади вечерта и каза, няма ми оръжието, остана в Австрия. В Франкфурт пък, примерно 45 минути, оръжието ни се въртеше на багажната лента. С кой бяхте тогава? И с Костов бях. То в плик ли е? Тоест, вижда ли се, че това е оръжие? Еми, по етикета се личеше, че оръжие. На етикета беше нарисувана пушка. И кой въобще го е пуснал на багажната лента, не знам. На една колежка в Кипър и откраднаха оръжието така. Тогава беше го откраднала някаква случайна жена, която пак го е видяла на багажната лента, взела си го. Случват се такива неща? Случват се. Ако седне сценарист да пише сценарии на комедия, няма да се сети да измисли такава смешка, да знаете. Еми, сигурно ще е по-интересно, отколкото това с битките в Белия дом, което се дава. Имаме такива истории, да. Най-опасната ситуация коя е била през всичките тези 27 години? Имахме един случай с един от министър-председателите. Бяхме в един регион и кмета предложи да отидем да видим едно съоръжение. И на път за там ми се обадиха от авангарда и ми казаха, че за съоръжението няма акт 16. Говорите за лифта и Станишев? За сядането на лифта? Да речем, че да. Той ме разбра тогава, човека отказа го това нещо. Станишев е казал, няма да се возим на лифта. Да, няма да се возим на лифта. Спряхме там на място, обаче кмета му казва, шеф, айде се, тук. И той се нави в последния момент. И така се качихме на лифта, тръгнахме нагоре и след няма и 50 на метра спряхме. След което имаше едно потръгване назад. Всичките вътре започнаха да звънат едни телефони, на кой звъняха, не знам. Колко време стояхте? До 30 минути сигурно. Така ми се сториха, не знам. Кои бяхте там, колко човека, притеснили се Станишев и вие бяхте ли притеснени, което е по-важното? Аз бях притеснен, разбира се, като тръгна лифта назад, не знаех как спира кабинката в такъв случай. Никога не съм пътувал с лифт в обратна посока. Коя година станахте началник на службата? 2019. Колко време продължи това? 10 месеца. Аз си спомням една ситуация с вас по това време. Медицинските сестри, които се бяха барикадирали в сградата на Батенберг и вие висяхте по прозорците с тях. Явно те си бяха подготвили предварително за това, че ще останат вътре и след приключването на комисията остават в сградата на Народно събрание. Останаха там през цялата нощ и винаги имаше една на прозореца. Колко човека от службата ви бяхте там тогава? Ами, доста. Аз ги мобилизирах, като исках възможно повече жени. Особеният момент беше, че те даваха интервюта по това време, а вие стояхте около нея. Тя не разсъждаваше, според мен, нормално в случая. Как крещеше на медокосвите, беше си вдигнала ръцете нагоре. Ние бяхме двама души, никой не е докосвал, но както и да. Вкарах един екип вътре, който влезе доста рядко и имахме един служител, който просто прескочи масата и се озова от другата страна при тях и те вече видяха, че нямат на къде да ходят. Така завърши цялата история. Имаше един случай на служител на НСО, който беше обвинен в помагачество в убийството на Станка Марангозова. Да. Това по ваше време ли беше? Да. Вие бяхте началник. Да. Само да кажа за зрителите, понеже мина много време, в помагачество обвинен, в това, че е приел поръчката за убийството и е организирал проследяването на жертвата. Какъв човек е той? Трудно ми е да повярвам, че човек като него може да направи нещо такова. Обади ми се главният прокурор един ден. И ми каза, че така и така има такъв случай. Съответно, аз обадих на началника на екипа. Той беше в Росенец тогава. Този същия човек е бил в Росенец, така ли? Да, беше в Росенец. Охраната на Доган. И командирован беше като авангард. Аз обадих на началника на екипа на Ахмед Доган и го помолих да отиде при него и да му вземе оръжието. И така се случиха нещата, че те го чакаха, ако не се лъжа, в Бургас. Ахмед Доган дали е разбрал кой е човек, който е... Вероятно е разбрал. Няма как да се случи човека да е живял под неговия покрив и да не му го каже. Натиск имало ли е върху вас по някакви поводи, докато бяхте началник на службата? В смисъл? Да правите или не правите нещо. Спомням си за два случая с едни служители, точно които ги бях махнал от това, че
не си вършиха работата като хората и ми се обадиха след това да ги въдворявам обратно на старите им места. Аз им казах, че докато съм началник, няма да го направя това нещо. А кой ви се обади тогава? Та имена няма да ви цитирам. Извинявайте, но малко ще ги запазя в тайна. Вие присъствали сте на разговори, които са били изключително важни за държавата, ключови? Не, не, никога. Такива истории пред нас не се коментират, разбира се. Доколко бившите ви колеги могат да се ползват обаче, за да събират информация за лицата, които охраняват, да я споделят некъдето трябва? Значи, ако такова нещо се случва, нямаме регламент за подобна дейност. Е, то е ясно, че нямате. Да, въпроса, че случва ли се ами, и без сигурно регламент? Сигурно се е случвало. Сигурно аз съм бил много пъти свидетели как един по един ни вкарват при някакъв началник, нали, да ни пита как е било предния ден, но не, влизаме всичките вътре, влизаме един по един и знам, че имаше такива, които му разправяха къде са били вчера, какво са правили, с кой са се срещали. Тоест дават информация? Ми дават информация. Той, разбира се, тази информация си остава лично за него. Но може да я дава на някой? Е, може да я дава. Сега това не мога да кажа. Историята около Росенец, това, извинявайте, ще използвам личния израз, това ви изяде главата? Предполагам, че да. Поведението на служителите на НСО? Да. И наистина много глупаво поведение. Значи, каквото и да се случва, имате един сграден фонд, застанете там, не ги допускайте в сградния фонд. То е ясно, че след като човека живее в него, това е негово място, но да не ги пуснеш на българския бряг. Има ли грешка на системата в случая, не грешка на служителите? Грешка на службата? Според мен грешката на службата беше въобще, че го охранявахме този човек. Той стана почетен председател. Това за мен въобще не беше статут, съответстващ на необходимостта от охрана. А вие по време на нападението срещу Доган къде бяхте? Аз бях началник на въпросния сектор, който отговаряше за авангардите. Има една предистория. Това беше на втория ден, след като аз се връщах от отпуск. Колегата, който ме заместваше, ми казва, нали, че ще има такава конференция на ДПС и само двама служители или трима бяха, не си спомням, са ги ангажирали с този случай. Това е зала 3 на НДК. Огромна зала. Ими не е малка. И казвам, как така, това не може да бъде. Нещо имало някаква среща между служители, т.е. между нашите служители и представители на ДПС и така са решили. Колко човека трябваше да еми, доста повече. Доста повече. Поне така зала 3, доколкото си спомням, около 10 души поне. Чия грешка е това, че не бяха 10? И грешката ви казах каква е. Така беше сведено отгоре надолу. Аз не бих ги оставил толкова хората. Тогава НСО адекватна ли беше реакцията им? Мустафа Карадая беше първия, който реагира. След него беше нашия служител от авангарда, а екипа изключително тромо. Те просто се помръднаха така на място, чудеха се кой да тръгне, какво да прави. Имаше ли наказани тогава? Не си спомням, но мисля, че ги свалиха този екип. Повече не бяха при него. Обаче кариерата на Карадая се изтегля. Да. И пак ви връщам на Росенец. Вие си подадохте оставката там, макар че вие искаха всички. Ими да, и те искаха, и аз я подадох, защото защо? Нямаше как да обясня повече. Президентът първо в един по-ранен етап говореше, че за Доган и Певски не е необходима охрана. Аз направих няколко такива разговори с съответно членовете на комисията. Това са главният секретар на МВР и председателя на ДАНС. Там ме убеждаваха, че имало такова това нещо. Това е комисията, която решава дали да постави някого под охрана. Беше тегъв този процес, защото те си подписват за, аз да кажа не. Вие сте третия човек. Аз съм третия човек, да. Това до някъде ме постави в някакъв като пиле в кълчище, така стоя, хем виждам, че нещо не трябва да се върши, хем го вършиме и демотивираме, честно казвам. Демотивираме доста. След 27 години разочарован ли си тръгнахте от системата? И, за съжаление, да.
Както и да е, важното е, че приключихме с тези моменти и вече нямам тия грижи на главата си сега. Някой друг да го мисли. Какво правите сега? Нищо, пенсионер. Гледате внуче? О, да. И харесва ли ви да сте пенсионер или ви е скучно? Еми, рано или късно всички стигаме до там. До пенсионната възраст, пък сега при нас се случи по-рано, но харесва ми. Това е и сега в едно прекрасно същество ме радва непрекъснато. Та си сега задействат ли ви се рефлексии, като отидете в парка, в градинката и някой мине много близо до нея? И, нормално е. Задействат се, разбира се. И? Нямаме още драми, но... Как си ги възпирате тези рефлексии? Ми, тя не е много такава да хвърчи наляво и надясно, но все пак непрекъснато съм на щрек. Уморяваме това нещо.